Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Козева. На 30 януари Православната църква почита паметта на три светители, покровители на богословието. Това са трима от най-достойните епископи на църквата, допринесли за нейното благоустрояване и за утвърждаването на вореучението й. Свети Василий Велики и свети Григорий Богослов принадлежат към плеядата на кападокийските отци, завещали на поколенията безценно писмено наследство, а третият, свети Йоан Златоуст, е бил епископ на Константинопол. Всеки от тримата светители има свой ден в църковния календар. Празникът Свети Три Светители е определен след бурен спор, възникнал през 11 век по въпроса кой от тримата е по-достоен и с по-голям принос за утвърждаването на християнската вяра. Дебатиращите се разделили на Василияни, Григориани и Йоанити. Според преданието, тримата светители се явили на епископа на град Евхаита Йоан и му казали, че пред Бога и тримата са равни по своя принос. Българското правителство отделя пари, за да плаща на 5 джендър организации. Всеки може да намери в сайта на Националното министерство националните стратегии и техните доклади, с които се отчитат тези организации. Това заяви в студиото на телевизия България ОНР Магдалена Ташева от партия АТАК. Натиска на едно наднационално гей лоби върху България да получи достъп до подрастващите деца, датира от поне аз, откакто го наблюдавам, от 2005 година. Още от тогава с свои, мога да кажа, агенти за влияние в Министерството на образованието и други министерства, те доведаха нещата до там, че всяка година, от 2005 година до сега, България да приема национален план за равнопоставеност на жените и мъжете, в който интегрална част винаги е борбата или преодоляването, цитирам термини, преодоляването на стереотипи, основани на пола. И ако отворите сайта на Социалното министерство, можете да намерите националните стратегии, те са 9, и съответните на тях доклади, с които се отчитат тези джендър организации или по-точно връзката на българското правителство в лицето на Министерството на социалната политика и всевъзможни джендър организации. H&D джендър, джендър проект България, джендър технологии, образование и какво беше още. 5 джендър организации ще намерите там. Нещо повече. Българското правителство във всяка година в държавния бюджет отделя пари, за да им плаща на тях. Руският изтребител Су-27 извърши в понеделник така нареченото несигурно прихващане на американски самолет за радиоелектронна борба на Черно море. Това съобщи в понеделник пресслужбата на 6-я военноморски флот. Оттам уточняват, че американският самолет е изпълнявал рутинна мисия на Черно море, когато е бил засечен с опасна маневра от руски Су-27. Руските въоръжени сили имат правото да действат в рамките на международното въздушно пространство, но те трябва да се съобразяват с международните стандарти, които са предназначени за осигуряване на сигурността и предотвратяване на инциденти в небето. На свой ред, от пресслужбата на Министерството на отбраната на Русия съобщиха, че руски Су-27 в съответствие с всички стандарти за безопасност е засякал над Черно море американски самолет за електронно разузнаване. 10 деца, възпитаници на скандално известния дом Хризна Тема в Габрово, ще бъдат спешно изведени оттам и настанени в подходящи за тях социални заведения. Причина за тази крайна мярка е, че до момента 8 от 11-те служители на дома са уволнени и практически няма кой да се грижи за децата. Това заяви заместник социалният министър Росица Димитрова, която също влезе на проверка в центъра. Децата ще бъдат обратно върнати в дома, едва когато бъдат назначени и обучени достатъчно нови специалисти. Според Димитрова, мярката се налага, тъй като проверките до момента са установили, че работещите в дома нямат никаква квалификация, опит и възможности да се грижат за деца с специфични потребности. Видеоклипове, заснети в Центъра за деца и младежи с увреждани Хризантема в Габрово, показаха как служители упражняват вербална агресия и удрят децата. Директорката на Центъра беше дисциплинарно уволнена, а по искане на премиера Бойко Борисов беше уволнена и председателката на Държавната агенция за закрила на детето Офелия Кънева.
Близо 250 000 са били самостоятелно заетите българи на възраст между 15 и 64 години през 2016 година по данни на Евростат. Според европейската статистика, около 12% от работещите българи са избрали да се осигуряват сами за един или повече от социалните рискове в схемата на социалното осигуряване у нас. Средният процент на самостоятелно заетите лица в Европейския съюз е бил 14%, а страни с идентичен показател като България са още Франция, Австрия и Литва. По данни на Националния статистически институт, през 2016 година броят на заетите лица у нас е бил около 3,2 милиона, като работниците по трудови договори са били 2,8 милиона. Над 100 000 българи са били регистрирани като работодатели, а около 250 000 е варирал броят на самостоятелно заетите лица у нас. Според европейските критерии, самостоятелно заетите лица се характеризират най-общо в 5 категории. Предприемачи, лица, упражняващи традиционно свободни професии, занаятчии, търговци и земеделски производители, лица, упражняващи нерегулирани професии, така наречените нови професионалисти, и лица, упражняващи неквалифициран труд. От Националната агенция по приходите напомнят, че 31 януари е крайният срок, в който самоосигуряващите се лица могат да променят вида на осигуряването си. Видът на осигуряването на самоосигуряващите се лица може да се променя на всяка календарна година, ако е подадена декларация по утвърден образец от изпълнителния директор на НАП. Анализът отчита и тенденция за значително подмладяване на хората, които са пожелали да работят самостоятелно. През 2015 година броят на младите хора в Европейския съюз под 25 години, които са избрали да се осигуряват сами, е бил 70 000, докато през 2016 година техният брой е нараснал до 100 000 души. Заради обявена грипна епидемия в 770 училища в страната днес няма да има учебни занятия. Това съобщих от Министерството на образованието и науката. За 138 училища в област Бургас грипната ваканция продължава до 2 февруари. Възможен е напредък в спора за името между Гърция и Македония, смята заместник-говорителят на Организацията на Обединените нации Фархан Хак. Той говори пред журналисти преди посещението в Гърция и Македония на специалния пратеник на ОНЕ Матю Нимиц. Според ООН може да бъде постигнат напредък в разрешаването на 25-годишния спор между Гърция и Македония за името, ако има нагласа за компромис с ръководството и народите на двете държави. Самият Нимиц си даде срок от 2 месеца за намиране на напредък. Ако не бъде постигната пълна договореност с Лондон, Великобритания няма да разполага с преходен срок и ще напусне Европейския съюз изцяло в 23 часа по Гринвич на 29 март 2019 година. Това съобщи главният преговарящ на Евросъюза по въпросите за излизането на Великобритания от Съюза Мишел Барние. Барния отбеляза, че Европейският съюз се надява преговорите да приключат до октомври тази година, за да има време за ратификация на споразумението от Европейския парламент и националните парламенти на 27-те държави в Евросъюза. Мишел Барния многократно повтори, че решението за напускането е на британците. Той отбеляза, че е бил упълномощен от Съвета на Европейския съюз да преговаря за преходния срок, а през март Европейският съвет вероятно ще очертае насоките на преговорите за бъдещите отношения с Лондон. Очакванията са до март Лондон да изясни как си представя бъдещите отношения с Европейския съюз. С напускането си Великобритания прекратява участието си в 150 международни споразумения, поясни още той. Вицепремиерът Екатерина Захариева, която председателства заседанието на Съвета на Европейския съюз, посочи, че е било постигнато забележително единство при утвърждаване на насоките за преговорите по преходния срок до края на 2020 година. Барния заяви, днес бе поставено много добро начало на българското председателство. Бързото приемане на преговорните насоки днес е нов израз на единството на институциите на Европейския съюз. Той отбеляза, че Великобритания може да разполага с преходен срок от 21 месеца, в които следва изцяло да прилага европейското законодателство под надзора на Съда на Европейския съюз. Ако бъде постигната договореност на 29 март до година, Великобритания няма да напусне изцяло ЕС, а ще стане частично до 1 януари 2021 година. Руският президент Владимир Путин няма сериозни политически опоненти на предстоящите президентски избори през март тази година. Това обяви неговият говорител Дмитрий Песков. Прес-секретарят на Кремъл заяви, че опозиционният лидер Алексей Навални не е политическа заплаха за Путин по никакъв начин.
Дмитрий Песков каза, популярността на Путин далеч надхвърля границите на Русия. Едва ли някой може да постави под въпрос, че Путин е абсолютният лидер на общественото мнение и абсолютният лидер на политическият Олимп, с когото едва ли някой може да се състезава сериозно в настоящия момент. Той допълни, че сегашният президент затвърди несъмненото си лидерство и продължава да го прави. Припомняме, че на 28 януари няколко хиляди поддръжници на Навални, сред които основно ученици и студенти, взеха участие в политически митинги срещу Путин в цяла Русия. Протестите, наречени стачка на гласоподавателите, обаче не бяха разрешени от властите, а Навални беше арестуван заедно със свои поддръжници. Коментирайки тези събития, Песков посочи, че действията на руското правителство да прекрати протестите били заради спазването на закона и обезпечаването на сигурността и обществения ред. Ръководителят на прес-службата на Американското посолство в Москва Мария Олсън заяви, че Съединените щати няма да участват в Конгреса на Сирийския национален диалог в Сочи като наблюдатели. Това съобщава РИА Новости. Олсън каза, Сирийската комисия за преговори заяви, че няма да участва в Конгреса в Сочи и САЩ уважава нейното решение. По думите й, векторът на общите усилия трябва да остава фокусиран върху политическия процес под егидата на ООН в Женева. По-рано се съобщаваше, че руският президент Владимир Путин и израелският премиер Бенямин Нетаняху по време на среща в Москва са обсъдили редица въпроси, свързани с двустранните и регионалните въпроси, включително и свикването на Конгреса на Сирийския национален диалог в Сочи. Карлес Пучдемон ще направи опит да положи клетва като председател на регионалното правителство на Каталуния. През уикенда Конституционният съд на Испания постанови, че бившият лидер на региона няма право да поема функциите на премиер от Белгия. Там той пристигна след едностранното обявяване на независимост и последвалото разпускане на регионалния парламент в Барселона, отбелязва националният ежедневник El País. По-рано бе съобщено, че Карлес Пучдемон ще поиска разрешение от съда да присъства на церемонията по встъпването му в длъжност като председател на Генералитета на Каталуния. Правителството в Мадрид подаде жалба срещу кандидатурата на Пучдемон с надеждата, че ще блокира встъпването му в длъжност, насрочено за вторник. След дебат, който продължи до късно вечерта в събота, Конституционният съд отказа да разгледа жалбата, но представи компромисно решение. Карлес Пучдемон да присъства в регионалния парламент в Барселона, за да положи клетва лично. Решението на органа обаче изправя каталунския политик пред сложна дилема. Пучдемон е изправен пред заплаха от арест заради ролята си в обявяването на независимост на Каталуния, ако се завърне на територията на Испания. Партиите в каталунския парламент, подкрепящи отделянето на региона от Мадрид, предложиха Пучдемон да положи клетва за стъпване в длъжност чрез видеовръзка или чрез делегат. При така създавата се ситуация обаче парламентарните лидери ще бъдат изправени пред затвор, ако се противопоставят на решението на съда. Половин милион души са посетили кукерския карнавал Сурва в Перник през почивните дни. Броят на участниците тази година отбеляза абсолютен рекорд, като надмина тези в прочутия карнавал в Рио-де-Жанейро. Маскарада в Перник се включиха близо 7500 души от 105 български и 17 чуждестранни състава от 8 държави – Италия, Македония, Сърбия, Португалия, Словения, Румъния, Албания. По този показател бихме могли да се борим за място в Гинес, съобщи кметът на Перник Вяра Церовска, която е председател на Организационния комитет на фестивала. Тя получи специален пакет от президента на Федерацията на европейските карнавални градове Хенри Ван дер Кроон, наричан краля на фестивалите. Той обяви Перник за зимния Рио-де-Жанейро. Фестивалът в Перник води началото си от далечната 1966 година, а от 1985 година е международен. Това беше най-важното и най-интересното до момента. Останете с Алфа, за да знаете истината. Хубав ден!